Здравейте! Ние от студио Модулориста по случай коледните празници решихме да раздаваме подаръци и ще ви вземем с нас. Здравейте! Ние от Модулориста даваме подаръци по случай коледните празници. И тук можеш да получиш 10% отстъпка от уебсайта, а това е QR код за Instagram. Супер, много благодаря! Модулориста и по случай коледните празници раздаваме подаръци. Тук имате код за 10% отстъпка. Чудесно! Заповядайте и тук има визитка с адрес и всичко. Благодаря! Как сте? Развълнувани ли сте за Коледа? Ще получавате ли подаръци? Да, искате ли още един? Заповядай. Здравейте! Здравейте! Ние сме от студио Модулориста и по случай коледните празници предлагаме подаръци. Гледайте, тук има 4 свещи. Тук може да получите 10% отстъпка, а тук е QR кода за Instagram. Благодаря много! Весели празници!